И здравейте хора, аз съм Никерзи и днес ще играем Beyblade Burst. Мисля, че така се казват, не знам. Това е много яко комбо, да съм го направил. Малко съм болен, ако не, малко ще кашлям. Това не е проблем. И ето, вижте, определен противник има. Това е да си избираш тук от противника, ето. ЕГ. Тия работи, случайен, скорошен. Аз тук съм играл, естествено. Ето. И ето ще избера случайен. Да не си избирам някакъв слабак. Ето. И да ви покажа дали съм... Пишете в коментарите. Това е за Android игра, има и за iPad, който има iPad или iPhone. Ама за Nokia не знам дали стават от тия новите деца с Google Play, със сигурно ще стане, ама... А тук малко трябва да ме... О, супер! И тук тия трябва да ги цъкате, тия работите. Ето, защото ви давате и тук имате два пауъра. Един е за защита. Да, един е такъв по-бързия пауър. Ето, бихме го. А другия е специалния ход. Ето, само го вижте как го бих това. Ако искате, ще играем 3 игри. Клипа ще около 5-10 минути, най-много. Защото нямам много памет. Ще взема си 3 клипчетата вече. И ето вижте. И това така, тук трябва да го цъкате. Това синьото, дето беше на изстрелването. Ето и затова ви го... Ето тук трябва да цъкнете синьото. Ама аз ето не успях. И вижте. Той ще си го направи. Готиното е, че пише на английски, на български. Преведено е. Кефи ме. Видяхте ли тук що какво стана, как му скочих отгоре? Това деца съм си го направил. Е много яко комбо. Ето спечелен кръг. На български пише. Това е супер готиното. Че, нали аз учил немски, както не знаете. Не съм го казвал в клиповете, но горе-долу разбирам английски. Колкото да си... Нали, спашите идеята. И... Оу! Гледайте са. 50%. Няма да е цялата. Аз съм правил много пъти на 100. Аз сега взех, че си изложих тук. Но не е проблем. Ето апа, ма имате само 4 вида бейблейдове. И, нали, може там да си купувате кожи и такива, така се казват цветовете, де. Така, не знам защо се казват така цветовете, нали, това е метала, има и се казва кожа, а не цвят. Много тъпо, ето, вижте моя син. Или черен, не знам. И ето, аз тук съм 3 левел от това. И тук ви се дига левел на всичко. Тук съм 4 надолу. Имам още... Тази сметка я гледах от интернет. Тази. Много е готина. Две всички блейдове. Сега ще ви покажа определен противник, най-силният противник. Beyblade Burst в Google Play пишете. И сте си готови. Много е готино. Малко е големичка, ама за сметка на това ще се забавлявате доста, така че вземете си я, играйте, бъцайте и много ще ви стане много интересно. И игра тази битка и ето това е най-силният блейд. Според мен е аз забравих да му дигна левел. Ма нищо. Аз нямам Beyblade Burst, такива пумпали нямам. Нали ви казах, че съм болен и затова нямам глас малко де. И да видим сега какво ще... Ето гледайте го, какъв е мощен. А вижте и това сега
Само като го блъсне, вижте по колко много демиджи взема. Не готово, бих го. Това е много готина сметка. Гледах я от YouTube пак. От някакъв английски ютубър. Не го знам какъв е даже. Исках да видя за готини сметки да ги покажа на вас и да видим какво ще стане този рунд. Така, взимай. Айде, специален ход. Това е съвсем различно. Тук трябва да натиснете и тази енергийката, за да се получи 100%. Някои имат различни, ама само този е такъв. Ето, той е същия, като моя, нали, блейд, ама с по-различен цвят. Гледайте, бам! Съжалявам, че кашлям. Ама малко... Опитвам се да кашлям максимално, за да се получи готин клипа. И това е последна рунд. Да, не е последна, може нещо да стане. То да ме бие. Жалко, че няма Beyblade такъв от оригиналния Beyblade, дето е... Айде, биха. От оригиналния дет са тия с металните. Абе, каква ще тия Metal Fusion, Metal Masters и Metal Fury? Тия са по-готини, ама ги има само за iPad и за iPhone. И е много тъпо, че ги няма за Android, иначе чак да снимам и на тях. Ама няма за Android хич. И как може да няма за Android, като е неразпространен? What the fuck? И ето това ми е другото слабо комбо, да нищо не става. Да си го паза за такива тъпи случаи. Като иска малко да се полигава. И да видим следващото. Ето определен. Ето сега ще го дигна на левел 5. Ето няма го пипа. И да видим какво ще стане. И това ми, нали, след малко, като свърши тази битка, тия 3 рунда и да видим, и мисля това да е за този клип, нали, след тия 3 рунда. И да разбереме сега. Ето гледайте. Бам! Вижте на 5 лева. Слабак. Така. Сега мисля тук го довърша с пауъра. Бум! Айде, първи рунд бит. Ето, Блейд е много хубав също. Това си го измислих, не съм гледал никъде. Не знам дали така ще ви се получи на вас. Но или съм силен, или Блейд е просто е готин. Не знам. Но ето виждате ли ги тия синичките, да ги натискам? Не трябва да натискате точно тях, отстрани и пак само трябва да видите онова жълтото нещо, де се мърда. Не, но... Айде, чао, бро. Не! Но... Първи го даде втория ме би той. 1-1 сме. Ето горе има точките на времето, деца е тук горе. Тъпото е, че има време, ама то е много, така че няма как да ти свърши времето. То е много даже за една битка. Ако ти свърши, той спечели, аз така знам. О, айде, специален ход. 100, ето. Ето това е. Но вижте колко малко му взимам, защото е на 5 лева. Бум. Колко каза? Не, пак ли 100 пауър да е? Моля, не ме убива. Ще ме убие 100%.
Как ще загуба. Шегувам се, бе, хора. Ще реваш такова нещо. И сега виеме. Специален ход. Някакъв си там, как бек се казва, Кербукс или нещо такова. Не ги знам даже какви са. Аз не съм много разучил с тия, ама просто ги видях в Google. Просто написах Beyblade, защото ми си играеш някаква такава игра. И взех, че исках да си играя. Да ви снимам. Исках малко първо да се разиграя и вече тогава да ви покажа нали какво мога, защото със слаб блейд до никъде. И чао! Бай! Нищо е сега. Поне дава някакви коинси. Само много малко, 25. Тренировката играя в момента, за да ви покажа игра. Иначе играем, иначе турнамента ми трябва 4 левел Beyblade. Не целия, само е това отгоре. Е това нещо по средата дете. Не това оранжевото, не това черното, е това жълтото. И това ще е всичко за този епизод. Аз съм NickXD, харесвайте видеото, лайкнете го и чао!